Това е Нини, която последна се присъедини и прояви желание да се включва в дейности. Доскоро седеше свита в ембрионална поза. Ето, заповядай, Нинче, с ръка дръж. И много трудно взаимодейства. Прави го с определени хора само от персонала. Браво, Нини! Супер си, моето момиче. Давай, Нинка. Ето още едно жълто, хоп, натискаш. Ето едно зелено. Друго за нея е, че тя е слабо виждаща. Нини. Ето едно червено. Но обратно, Нинка. Ето, моето момиче. Хопа! Натискаш. Да, това е жълто, ще помогна, да. Ето бял. Супер, сининка. Ето синичко. Браво, Нинка. Браво на тебе. Страхотна си. Дай 5. Дай с другата ръчичка. Браво, браво, браво. Айде да покажем и с пясъка какво можеш. Дигни си ръкавите хубаво. Да. Сега вземаш от тук, ама не цялото. Вземаш така в ръка. Стискаш, стисни. Слагаш тук. Супер, Сининче, давай. Още един път. Слагаш тук. Дай още малко. Браво, Нини. Даже не успяй да се разсипи настрани. Готова си с пясъка. Дай да сложим капака. Сложи капака тук. Ето те ще го сложим, Нини. Айде, натисни го. Натисни го. Опа! Готова си. Браво, Нини. Браво, браво, браво. Свършихме с Нина. Браво, Нинка. Браво, моето момиче. Герой.